управлението на Столичната народна община, ударни бригади завършват разчистването на София. Много труд и постоянство са необходими, за да се премахне това тежко фашистко наследство. Разрушенията, резултат на водената до 9 септември прогерманска политика, трябва час по-скоро да се разчистят, за да се ликвидира веднъж завинаги с всичко, което напомня за черното фашистско минало. Обявената през месец януари от Централната младежка комисия седмица за събиране помощи за югославските народи протече при голям успех. Първият влак с 38 вагона, съдържащи храни, дрехи и въглища, бе изпратен като подарък на Белград. Влакът се придружаваше от кмета на Белградската община и члена на Националния комитет доктор Пашов, който предаде събраните помощи за братята югославяни в името на трайна и ненарушима дружба между славянските страни. Приятел се в нужда познава. Нека тия дрехи и храни облегчат отчасти страданията на ограбените от хитлерските бандити югославски народи и заякчат още повече дружбата им с нашия народ. Така, взаимно подпомагайки си в бедите и дружно биейки общия фашистски враг, двете братски страни подготвят основите на един добър и по-щастлив живот на Балканите. Цялата страна, нашата народна армия се закле за първи път в нашата история в името на народа и съзнанието си, подобно на революционерите от преди освобождението. Намиращата се в село Хисаря гвардейска част също даде тържественото си обещание за дарна и безкористна служба на народа. Завинаги родната войска ще служи само на интересите на отечеството и народа. Тържествения момент. Заклевам се пред съвестта си и народа си, че ще положа всички усилия да се подготвя като дисциплиниран, сръчен и неустрашим боец, защитник на народа и родината. Целувайки бойните знамена на полковете си, младите войници дават своя обет, че ще служат честно и беззаветно до последно свое издихание на народа си. След тържеството, младите войници с бодри стъпки минават пред командирите си и народа, готови с чест да изпълнят дадената клетва. Фронтовата работилница за поправка на моторни коли се работи ударно. Тук непрекъснато се нанасят тежки удари на врага. Всяка по-бързо поправена кола е един удар повече над ненавистния враг. Прибор машината или шмиргела, приструга или оксижена, нашите бойци, шлосери, техници, монтьори, оксиженисти, блестящо изпълняват отечествения си дълг.
бързо се поправят претърпялите в боя повреди коли и се пускат за нови подвизи и победи. Преминали школата на военното училище, юнкерите, произведени в чинта от Фебел уредник, заминават за фронта. Другари, родители и близки изпращат младите командири с пожелания за жестока разправа с фашистския враг, нанесъл толкова злини на всички свободолюбиви народи, пожелавайки им също и бързо завръщане като герои на отечествената война. Минаваме с единственото желание да унищожим фашизма. Нека тевтонците разберат добре на какво е способен нашия народ, когато се бие за своите интереси и бъдеще. На добър път, момчета, бийте врага там, където го срещнете. Будапеща, градът на чардаша и веселието, има печален изглед. Държана почти 3 години под германски бутуш, унгарската столица доби наново свободата си, благодарение на червената армия освободителка. Но тежки са последствията от германското господство. Прогоненото от фашистите население постепенно се завръща по домовете си, ограбено от бягащите германски войски. Унгарските поколения завинаги ще запомнят какво донесе на унгарския народ приятелството на тяхните барони с хитлеристите. Победоносното си настъпление, нашата първа армия влезе в красивия някога Будапеща. Командирът на армията генерал Стойчев с група офицери от щаба си разглежда полуразрушения град. Улучен над Будапеща, този самолет се е забил в едно от зданията на града. И парламента на Будапеща. Смърт и разрушения оставиха германците в града. По чудо е останал почти здрав паметника на граф Андраши. Тази ценност германците не успяха да разрушат по липса на време.
Тези останки сочат, че тук някога имаше прекрасен мост над Дунава. Напълно ограбеното от гладните банди на Хитлера унгарско население с готовност приема помощта на нашите войски, които редом със съветските войски посреща като освободители. Берлин падна. Падна зверската барлога. Ниското гнездо на националността е разрушено. Надменните синеоки рицари, завзели повече от 10 столици и стигнали пред Москва, сложиха оръжието и предадоха собствената си столица. В десетки грандиозни митинги нашият народ изказа неудържимата си радост. Секретарят на Националния комитет Сола Драгойчева възторжено честити историческата победа. Берлин, из улиците на който наклади горяха творбите на прогресивната мисъл, днес се в съветски ръце. Слава на победоносната червена армия! Слава на дълновидните водачи на съветските народи! Да живее гениалния пълководец на Съветския съюз, маршал Сталин! Военният министър Дамян Велчев изразява всенародната радост. Победното знаме на червената армия се вее вече и над Берлин. Преброени са дните на хитлеристка Германия. Да живеят армиите на Обединените народи, да живее нашата славна първа армия.